Здравейте отново, приятели! Започваме днешния епизод с един неочакван трансфер, който мина под радара предвид факта, че нямаше никаква предварителна информация за него. Челси ще се подсили с още един талант за бъдещето – Ренато Вейга от Базел. Трансферната сума е 14 милиона евро, а играчът ще подпише 8 годишен договор до 2032 година. Вейга вече е напуснал лагера на Базел, казал си е довиждане с съотборниците си и ще премине медицинските тестове в Лондон. Юношата на Спортинг е младежки национал на Португалия и играе предимно като дефанзивен халф, въпреки че през голяма част от миналия сезон е действал и като централен защитник заради ръста му от 1,90 м. Докато си проверявах информацията по трансфера, се оказа, че Ренато Вейга е син на един друг бивш централен защитник, който направи солидна кариера в Португалия – Нелсон Вейга. Отиваме към друг бивш футболист на Базел – Рикардо Калафиори е много близо до Арсенал. Централният защитник на Болония и италианския национален отбор е договорил личните си условия с топчиите и ще получава нетна заплата от 4 милиона евро на сезон. Арсенал и Болония в момента работят по сделката, която ще бъде на стойност около 50 милиона евро. Остава да се договори структура на плащането, както и евентуални бонуси според представянето на играча. Структурата на плащането е важна, тъй като Базел ще получат 50% от чистата печалба на Болония по този трансфер. Италианският тим плати 4 милиона и половина евро на Базел и сега дължат половината сума от нетната печалба на швейцарския тим. Ювентус също се бореше за подписа на Калафиори, но тъй като отношенията между двата клуба са много тегнати покрай сделката за Тиаго Мота, ръководството на Болония категорично е отказало да преговаря с Ювентус. Ние оставаме на вълна Ювентус, тъй като бъдещето на Федерико Киеза вече е решено. Играчът ще напусне клуба през настоящия трансферен прозорец. Новият треньор Тиаго Мота иска да привлече друг тип крило за новия си отбор и смята да използва парите от Федерико Киеза в тази посока. Цената е изключително ниска за играч от такъв калибър – 25 милиона евро, тъй като договора на Федерико Киеза е до лятото на 2025 година и Ювентус са решили да го продадат на доста занижена цена. Киеза е заявил пред агента си, че е отворен да продължи кариерата си в отбори извън Италия. Ние преминаваме към нов централен защитник за Атлетико Мадрид – Робин Ленорманд от Реал Сосиедад. След като дюшекчиите пуснаха Чагуар Союнчу в Фенербахче, сега Робин Ленорманд ще замести турчина в селекцията на Диего Симеоне. Атлетико Мадрид ще платят цена от 30 милиона евро на Реал Сосиедад, а повече информация и развитие можем да очакваме след края на Евро 2024. Днес отново завършваме с два малки апдейта около новини от последния епизод. Както може би голяма част от вас вече са видели, Манчестър Юнайтед обявиха официално новия договор на Ерик Тен Хаг и така холандецът ще продължи да води отбора евентуално до лятото на 2026 година. Пропадна е размяната между Брайтън и Лестър за Кирнан Дюсбъри Хол и Якоб Модер. Както ви казах, Кирнан Дюсбъри Хол предпочита да изчака офертата на Челси и сега ще се събере отново с бившия си менеджер Енцо Мареска. Договора му ще е за 6 години, а Челси ще платят на Лестър 30 милиона паунда за играча. И така, това беше всичко от мен за днес, приятели. Надявам се, че ви е харесал епизода. Вече имаме и музика. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да се видим отново следващия път. Чао!